За какви от другата страна? Кажи мушъл, че е сладко. Ще си излее чашата. Ще си излее чашата, Ради, дръжи чашата. Дай нейната сламка. Къде е нейната? Дай моята. Падна, дай я. Не, паднала. В стола е сигурно. Там е, там е. Дай я, дай я. Мръдни чашата напред. Thank you. Аз ще дам нова. Дай нова. Тя ми грешна за хапка. Тя ми грешна за хапка и затова е лесно, нали, мама? Каква за хапка? Грешна. Е, така има. Ами, мама, Грешна за хапка. Обверна за хапка.